Здравейте, скъпи приятели! Започваме днешния контракоментар на тема или по-скоро контракоментар за това, което се случи вчера вечерта и днес през целия ден с двама разследващи журналисти, един румънски и българския му колега Митко Стоянов от сайта Бивол. Ще изчакам малко, за да видя. Ето вече има няколко души. Здравейте, скъпи приятели. Надявам се, колегите от ДАНС и от ГДБОП ще гледат, защото ще има интересни неща и за тях. Приятели, първо ще видя някои коментари в Фейсбук. Надявам се, че звука е нормален и че се чува добре. Ще изчакам някои от вас да кажат нещо по въпроса и да се съберат още малко хора, които ще искат да изгледат тези два изключително интересни разговора, които проведох, признавам си, на запис, са и двата. Моля да ме извините за което. Знам, че предпочитате на живо, но не винаги това технически е възможно. Ще отворя една скоба, ще ви помоля да споделяте това видео, защото ми се струва, че нещата, които ще си говорим с двамата ми събеседници, са интересни и важни. Започваме след десетина секунди. Приятели, ще го повторя още веднъж за тези, които преди малко се включиха към този лайвстрим. Ще си говорим днес с Владимир Беряно за реакцията на румънските медии, за реакцията на българските медии, за състоянието на румънските и българските медии и за това защо, ако има някаква разлика в тяхната реакция, защо е тази разлика и на какво се дължи. Втората част от разговора ще бъде с Димитър Стоянов от сайта Бивол. Отново ще ви помоля да споделите това видео, в който разговор с Митко Стоянов ще разберем какво точно се случи от вторник до петък вечерта до днешния ден на обяд или малко по-късно след обед. Малко по-късно след обяд имам предвид, след ранния след обед, когато всъщност се срещнах и разговарях с Димитър Стоянов от сайта Бивол за аферата, нека го наречем, за GP Gate или за скандала. Според мен това е скандална информация с индикации за възможна корупция около GP Group и начина по който са били усвоени милиони левове по обществени поръчки, може би стотици милиони левове по обществени поръчки. Приятели, първият така разговор, който ви предлагам да видите, това е с журналиста Владимир Беряно, с който си говорим, както ви казах, за реакцията на румънските медии, за реакцията на българските медии и няколко други важни неща засягаме в разговора, но основният акцент е как реагираха или как не реагираха медиите у нас и медиите в Румъния по отношение на случая с скандалния според мен арест на журналист, разследващ румънски и на български разследващ журналист от сайта Биво. Може би е редно да кажа няколко думи за това, че всъщност обяснението на ГДБОП, което видяхме или на МВР там, не знам на кой, че всъщност това е било не задържане, не арест, ами процедура по установяване на самоличност и така нататък е невярна. Мисля, че сайта Бивол, фен страницата на Бивол, разпространи копия от протокола за арест, за задържане. Аз днес го видях, Митко ми го показа. Тоест, двамата журналисти са били арестувани в пълния смисъл на думата, закопчани един за друг с нали, белезници като три синджира роби и по този начин е протекал, така протекла една значителна част от нощта, когато те са искали да вършат своята работа, професионална работа на разследващи журналисти по отношение на възможно унищожаване на документи, свързани с GP Gate. Приятели, приятно гледане, пускам ви първия разговор с журналиста Владимир Беряно. В
каква беше реакцията? Нека започнем от тривиалния въпрос. Каква беше реакцията на румънските медии? Какво направиха те? Как реагираха на новината, на информацията, че техен колега е бил арестуван, изпълнявайки своята журналистическа дейност в България? Много любопитно е, че румънските телевизии реагираха, които успях да погледна, реагираха веднага. Първата информация се получи още в 11 часа и 50 минути с нощи, т.е. когато в България абсолютно нищо не се знаеше. Двамата журналисти, т.е. Димитър Стоянов и Атила Биро, румънския журналист, бяха в момента в ареста. А румънските телевизии в Румъния има около 6 големи телевизионни канала, от които 4 са чисто търговски телевизии, комерциални телевизии. Едната телевизия е политически насочена, но откровенно такава. Там се знае, тя е на управляващата социал-демократическа партия и там се представят общо взето новини от гледна точка на тази управляваща партия. Но една телевизия е новинарска телевизия, нещо като CNN, но за Румъния. Ние нямаме такава телевизия. Това е телевизия, която дава цял ден новини, непрекъснати включвания и работи 24 часа само новини. Там се появи информацията за ареста на двамата журналисти и то доста подробна информация, която ме учуди, защото още нищо не се знаеше. Телефоните им бяха взети, но в последния момент те успяха да изпратят по едно съобщение. Съответно, техните колеги реагираха и изпратиха информация в Румъния и още преди 12 часа вече в Румъния се появи това, че румънски журналист е арестуван заедно с български журналист и че става дума за един така прочут в Румъния Атила Биро, журналист, разследващ журналист, който е разкрил изключително много корупционни схеми, особено с европари. Всеки път, когато той разкрива нещо, прокуратурата антикорупция се самосезира и всъщност той, така да се каже, е подал сигнала за поне едно 10-12 разследвания, някои от които са завършени и има и осъдени по негов първоначален сигнал. Той работи по така наречения RISE Project. Това е един проект, финансиран от Европейската комисия, от Европейския съюз за борба с корупцията с еврофондове. Българският партньор на тази организация е Димитър Стоянов и Бивола. Бивола като цяло и Димитър Стоянов в частност. Атила Биро е тук по повод една конференция, която основната й тема е корупция с еврофондове. И всъщност двамата отиват, след като Димитър Стоянов има ясен сигнал, че GP Group изнася материали, компютри, които се носят на някъде и те отиват реално да видят къде отиват тези материали. Любопитното е, че аз не мога да ги нарека нищо по-малко от идиоти, тези от GP, отиват да ги горят на полето между Радомир и Перник, което е абсурд. Това звучи като, нали, е много популярно как да скриеш труп. Носиш го някъде и го гориш някъде в гората. Те общо взето се занимават със същото. А междувременно Димитър Стоянов дава сигнал и към прокуратурата, и към полицията, че това нещо се извършва. И за тяхно огромно учудване, когато пристигат на мястото, където се горят тези материали и има чували с подобни материали, арестувани са те двамата от полицията. Днес много ми беше интересна реакцията, тъй като аз разбрах още в 9 сутринта от румънските медии какво се е случило и доста подробности за това, което се е случило. Веднага след информацията, която се появи в румънската телевизия, новинарската телевизия,
Веднага след това се задейства Министерството на външните работи на Румъния, което съответно се свърза с Румънското посолство в София, и консула на Румънското посолство в София всъщност отиде в Перник да освобождава своя гражданин от полицията. По този повод те бяха и освободени, което никой не го съобщи, но е така. Самия консул съобщи за това нещо и в румънските медии се тиражира тази новина. Аз с любопитство гледах новините в 12 на нашите голями телевизии. И... Да, точно това исках да попитам. Извинявай, че прекъсвам. Да. Как реагираха? Значи разбрахме как са реагирали румънците. Да. Реагирали са, ще го кажа, професионално. Почти на секундата в момента на ареста, до няколко минути те са имали информация какво става и са съобщавали, нека го кажем клиширано, в реално време ситуацията в България. Такава е новина. Това е новинарска телевизия. Та с това се занимава. Какво се случи в България? Аз признавам, че нямах време да гледам дори тази вечер в 7 часа новините, защото имах някакви лични ангажименти, които преследвах. Какво се случи в България успоредно с това? В 12 часа БНТ, Нова телевизия и BTV гледах новините и по трите телевизии, имам тази възможност, и БНТ и BTV не знаеха нищо за случката. Нова телевизия я спомена в две изречения и много интересно интервю на шефа на БОП, който каза: да, снощи се горяха едни материали и полицията арестува трима души, които бяха там за разясняване на тяхната, на кои са те, нали, за да разберат кои са те. Това беше, толкова беше по този въпрос, но интересното е, че самия шеф на борба с организираната престъпност признава за горенето на документи и за това, че са арестувани тези, които са дали сигнала за това нещо. В румънската преса имаше и такива, румънската преса и медиите имаше и подробности, че всъщност след ареста на тримата, те са трима, това са Атила Биро, Димитър Стоянов и адвокат, който между другото не е бил в ролята на адвоката, ги е возил повече, просто са били с неговата кола. Полицаите, вместо да се опитат да спасат документите, са разпалили още повече огъня, което сега може и да е случайно, разбира се, но е абсурдно. Както и да е, цялата акция е напълно абсурдна. В 12 часа нашите основни медии не знаеха нищо за тази случка. Интересното е, че БНР, националното радио, имаше доста по-сериозен коментар, знаеше за всичко това, направи интервюта. Но явно вече радиостанциите са единствените по-свободни медии у нас, поради простата причина, че се счита, че никой не ги слуша. А на какво се дължи тази... Аз не смятам, че това е непрофесионализъм. За мен това е... Естествено, че са знаели как то се появи. Да, това е то се появи в сайтове, по интернет. Да. Ако искаш толкова, може да чукнеш румънски телевизии и ти излизат 6 различни коментари по случката и така нататък. Не, те са знаели много добре, но още не е било ясно каква да ни е позицията сега. Ето, трябва ли да реагираме на или не дължи, трябва да, да реагираме? Какво се дължи това нежелание? Напълен контрол върху тях. В момента журналистиката у нас За съжаление, журналистиката у нас е поставена под строг контрол. То не е толкова, айде да кажем, някой има директен контрол, а в други е автоцензура. Страх от каквото и да е, от каквато и да е изява. Освен това, самите журналисти в тези медии не смеят да надигнат глас срещу това нещо. Най-често това са, примерно, познавам в БНТ ситуацията, са млади хора, много млади хора, без особен опит в журналистиката, те ще се научат, но те се страхуват. Те се страхуват за мястото си. Освен това, пазара при нас за журналисти наистина се стесни. Такива, които работят в голями медии,
и хората се страхуват за мястото си. Искам по този начин се получава автоцензура. Искам и се да поговорим малко и в тази посока. Причината за контрола, причината за автоцензурата на сред българските медии, като човек вътрешен от, за медиите, журналист. Как го виждаш ти? Причината, примерно, в... Кое поражда автоцензурата и контрола? Защото за мен лично, нали, аз не мога да си представя, освен някакъв, може би, много сериозен смъртен страх или някаква много сериозна причина, свързана с мои близки, да ме накара да мълча по темите, които ме вълнуват. Не, ти, работейки в една такава медия, си под ръководството на тъй наречен редакционен контрол. Тези редактори, никой не ги знае от публиката, от хората, които гледат телевизиите, но те са там и контролират какво се пуска и по какъв начин се пуска. Примерно, в БНТ всеки материал, който направиш, ти отиваш при един редактор, който пък е подчинен на един главен редактор и този материал се проверява. Съответно ти се казва какво трябва да махнеш и какво трябва да сложиш или как да го... Как каква, да го... Цел? Каква цел се преследва с тази цензура? С тази цензура се преследва следното нещо. Един комфорт на тези, които управляват в момента. Управляващите винаги по някакъв начин са във връзка с тези редактори, с тези хора, които се слагат по тези постове. В БНТ е от генерален директор надолу, всички са във връзки с управляващите и работят така, че те да са щастливи. Става дума за управляващите. БНТ или за БНТ говориш, да. БНТ е обществена телевизия, тя се финансира от държавния бюджет, т.е. от данъкоплатците, но така или иначе контрола върху финансирането е на правителството. Естествено. Другите телевизии обаче, да речем Нова и BTV, ти говори за тях малко по-рано, да. Те са по-скоро търговски, комерциални, юридически, как се казва, субекти и при тях този интерес как се... Значи, трябва да се има предвид първо, че голяма част от рекламата и изобщо пари текат от правителството към тези телевизии. Това са по разни програми европейски и така нататък и по други параграфи текат пари, които зависят от правителството. Тези телевизии, за тях е много важно да са в добри отношения с управляващите. Освен това, ясно е, че много от хората, които работят там, са поставени под контрол. Например, ясно е, че в Нова телевизия шеф на новините е Вяра Анкова. Вяра Анкова беше генерален директор на БНТ. По времето на Вяра Анкова телевизията много остро тръгна към управляващата класа и да не критикува това, което представляват управляващите и събитията. В тази телевизия се забеляза след идването на Вяра Анкова, че нещата започват да бъдат много строго контролирани. Добре, искам и се да се върнем, разбрах горе-долу, схемата порочна, както и описваш. И това са неща, които всеки гражданин, който се интересува от медийната действителност в България, общо взето може да потвърди. Тези договори за информационно обслужване, рекламодателите, които ги държат също така чрез парите, които влагат, нали, за реклама, ги държат в някакъв контрол и редактора се подчинява на тези икономико-политически интереси, грубо казано. Сега ми се иска обаче да се върнем обратно малко към Румъния и още два въпроса, с което да вървим, да, към приключване. Румъния... Само нека да задам въпроса. Каква беше, значи разбрахме как реагират по отношение на скоростта на реакция. Yeah. Какви бяха техните коментари на конкретно тази телевизия или на други медии, които си следил по отношение на ареста? Как го коментираха? Значи аз оценъчно следих само тези три медии. Те го в първоначално две изобщо не го съобщиха. Третата беше без никакъв коментар. Арестувани и какво каза шефа на БОП. Толкова. Тоест сме подсигурени от всякъде. Нищо не сме казали. Нито... Даже... Румънските как коментираха? Румънските коментираха информацията с въпроси какво става, защо се е случило, че е свързано с корупционни схеми в България, че е свързано с той, свързано с онуй и че ареста е, нали, че са се свързали с министерството, че се възмущават от този арест, че са свързали с министерството на външните работи, че искат да има
помощ от страна на Министерството на външните работи за техния гражданин, да, разбира се, и така нататък. Тоест, те реагираха така, както би реагирал всеки журналист, когато друг негов колега е в тежка ситуация. Разбирам. Тоест, темата за корупцията, макар и с адрес България, се е разгледали достатъчно сериозно на този етап и в този късен час. Предполагам, че това е било късно вечерта. 12 без 10 се появява първата информация. Има нещо интересно обаче, с което може би да приключваме разговора, тъй като има и друг материал, който трябва да покажа по-късно. Манфред Вебер има едно интересно изказване, ще ти го цитирам и ще помоля за коментар. Румъния пречи на България да се присъедини към Шенген. Как го обясняваш ти това нещо? Защото моя прочит е, че струва ми се, че това е една негативна оценка, а Манфред Вебер, нали, знаем, че той е потенциален, как го кажем, бъдещ лидер. В момента трябва да е ясно, Европейския съюз е изключително критичен в Румъния, за Румъния, но причината за това е настоящото управление и настоящото политическо мнозинство в Румъния. Там има един проблем, който е абсолютно еквивалентен на България, но там той е ясен. Шефа на тази държава, това е Ливио Драгня, шеф на Социал-демократическата партия, който не можа да стане премьер, защото е осъден от прокуратура антикорупция. Да. И като човек с присъда, той не може да стане премьер по конституцията на страната. Но той дърпа всичко в тази държава. Този човек започна да променя наказателно-процесуалния кодекс и наказателния кодекс, за да може да не го осъдят сега по второ обвинение, а има и трето обвинение срещу него. Всичко това се прави само за да не влезе той в затвора. И всичко това, тези промени драстични, които се забелязват и вредят не само на борбата с корупцията, а и борбата с престъпността изобщо, се забелязват от Европейския съюз, забелязват се от Съединените щати, посолството на Америка в Румъния открито критикува Ливио Драгня за тези мерки, да, за това, че беше махната госпожа Кьовеши от шеф на прокуратура антикорупция. Да, това ще те питам. Тоест, твоя прочит... Европейския съюз, чисто и просто, проблемите в Румъния сега са много сериозни. Да. Те имат един управник, който е също толкова авторитарен, като и този, който управлява у нас, но той взе директни мерки, се намеси в правосъдната система и реакцията, питам, да, и реакцията е очевидна. Твоя прочит на това изказване на Вебер е, че това не е критика към дейността на специалната прокуратура, на техните антикорупционни мерки, а по-скоро към социалиста Драня, за който неговите знаем, че мерки, е корумпиран. Абсолютно! Той е ясно, те ги коментираха директно. Те поискаха да бъдат премахнати, те поискаха да бъде върната Кьовеши и така нататък. Това са директна намеса. За тях това е нарушаване на правосъдната система. Това е нещо вредно за Румъния. И направо си казват, че това пречи. Защото за България нищо не се говори. Защото при нас просто... корупция не се признава, че съществува, докато при тях вече имам огромно количество осъдени, много пари върнати в бюджета и така нататък. Те в момента, а между другото само за твой интерес, Ливио Драгне най-вероятно през следващата седмица ще падне от председател на... Да, днеска се обсъжда, има вече огромна така отпор от страна на социал-демократите, и е много вероятно той да бъде помолен да подаде оставка. Ще ми бъде интересно да продължим този разговор за Драгня, да, в резултат на това, ако наистина подаде оставка. Приятели, това беше първата част от днешния контракоментар, в който, както видяхте и както чухте, разговаряхме с Владимир Беряно за, нека го кажем така, състоянието на българските медии, състоянието на румънските медии и начина, по който реагираха румънците в 12 без 10 през нощта, в четвъртък вечерта, когато един от най-известните румънски разследващи журналисти беше арестуван. Аналогията с България е притеснителна, защото сайта Биво е един от най-известните сайтове за разследваща журналистика в България. Може би дори бих казал единствения, мисля, че не греша,
Димитър Стоянов, като част от екипа на Бивол, е разследващ, известен разследващ журналист в България. Той също беше арестуван и видяхме как реагират румънските медии, видяхме как реагират българските медии. Коментара на Беряно беше интересен заради това, че той, като вътрешен човек от медиите, обясни ясно зависимостта, която съществува, тази дълбока зависимост между политически и икономически интереси и редакционната политика на водещите медии в България, включително и водещите телевизии в България. Защо това е важно? Защото когато говорим за някаква промяна, примерно политическа промяна, тя много трудно ще се осъществи извън големите градове без посредничеството на средствата за масово осведомяване, без посредничеството на медиите. До селата, до малките градчета достигат печатни издания, които знаем, че са под контрол почти 100% монопол на един известен български бизнесмен на 36 или 37 години, говоря за Пеевски и неговото семейство, и приближените на семейството му медии, включително и разпространението на печатните издания. И говорим за един почти тотален контрол върху водещите телевизии в България, механизма, който Владимир Беряно обясни, през пари от рекламодателите, през пари от държавата, пари на данъкоплатците към тези медии, се гарантира комфорта на политическия елит, на властта. И за това темата за скандала, с който ще си говорим след малко с Димитър Иванов, след 30 на секунди, е почти непокрита във водещите телевизии в България, или поне така беше до вечерта, до момента, в който аз се видях да запиша разговора ми с Владимир Беряно. Приятели, сега ви предлагам да изгледаме и записа от разговора ми с Димитър Стоянов, журналист, разследващ журналист от сайта Бивол. Ще ви помоля, само секунда, че виждам, че много така пробива звука, ще ви помоля да споделяте това видео и освен това в коментар под видеото ще споделя линк към моя профил в Patreon, ако желаете да подкрепите проекта Контракоментарите. Може да го направите еднократно или постоянно. Ще пусна линк към моя профил в Patreon. Приятели, продължаваме нататък с разговора ми с Димитър Стоянов от сайта Бивол. Приятно гледане! Скъпи приятели, днес съм с Митко от Бивол, Димитър Стоянов. Непрекъснато си забравям второто име, за което се извинявам. Но добре, че не е първото, да, че много ризи имам да купувам напоследък. С него искам да си поговорим по един никак не шеговит и никак не маловажен въпрос. Именно това, което се случи с него, негов колега от Румъния и един адвокат, доколкото разбирам, да, вчера вечерта, край Радомир. Това е... Да, приема на Радомир. Мисля, че Перник, нали така? Под да. Шапката на Перник е това, да. С две думи, ще си говорим с Димитър Стоянов от сайта Бивол за GP Gate, за аферата с изтеклите документи, които разказват и показват какво? Показват, дават данни за една много сериозна корупция на много високо ниво. Говорим за злоупотреби с европейски средства, за аресто към кметове, за аресто... Аресто е връщане на част... Връщане на средства, да, от фирмите, които изграждат инфраструктурни обекти или пък правят по-софт проекти. Връщат аресто към възложителите, връщат аресто към Държавен фонд за медели или по други програми. Количеството информация, с което ние разполагаме, е наистина огромно, колосално е. Все още се работи. Говорим за множество, ама множество мегабайти информация. Тя свидетелства за двойно счетоводство в
документите на фирми посредници, фирми консултанти по европейски проекти, фирми, които поне доскоро бяха базирани в офисите на GP Group на Черни връх 59А. GP Group, това не е ли една от тези няколко големи компании, корпорации или консорциуми от фирми, които са основните бенефициенти на обществени поръчки, свързани с, примерно, пътното строителство? GP, да, често е участник в консорциуми. Тя е един от фаворитите на властта при възлагането на обществени поръчки с европейски средства или пък с национални средства за изграждането на пътища, водни цикли, други инфраструктурни обекти. Фирма фаворит на властта е, да. Ти казах, че става дума за много мегабайти, стотици, предполагам, вероятно терабайти информация, но въпреки това на този етап можем ли да говорим и имаш ли данни някакви за обвързаност, криминална, икономическа обвързаност между тези, нека го кажем така, бенефициенти на обществени поръчки и политическия елит в България? Конкретни данни ли трябва да изнесе? Не трябва. Каквото може да говориш? Естествено, че има податки, съмнения, доказателства в тази посока, но всичко въпрос на интерпретации. Аз се спомням, че съм чел едни данни, които публикувахте и в Биво, за ни рушвети към кметове, например. Това е именно достатъчно показателно. Това показва много ясно начинът, по който се работи. Да. Ние не сме... Не за първи път публикуваме подобна информация. Искам да припомня, че преди няколко години, преди около 2 години, направихме разследване за големите злоупотреби в Държавен фонд земеделие. И ДАНС влезе за 4 дни, за да прави проверка във фонда. Да. След като мандата се смени, бившият председател на Държавен фонд земеделие стана министър на земеделието. Това е показател. Ние имахме много-много конкретни доказателства за нередности, за недостатъци в проектите, които се финансират от Държавен фонд земеделие. Сега имаме данни за двойно счетоводство. Имаме екселски таблици с подкупите, които са връщани от консултантите, очевидно свързани по един или друг начин с GP Group към кметове, към чиновници в Държавен фонд земеделие или работещи по други програми. Това е много смущаващо. Или ако ми позволиш това сравнение, както на времето от филма Недосегаемите, например, го знаем това нещо, на времето ФБР агентите са стремяли, опитвали се да заловят не друг, а именно счетоводителя, човека с куфърчето около Алтопоне. Да. Горе-долу вие сте, притежавате, Биво разполага с информацията от компютъра, да го кажем най-образно казано, да, за тези схеми, икономически порочни модели. На платформата BalkanLeaks попадна огромно количество информация, което свидетелства за много тежки корупционни схеми. Разбирам. За наистина корупция по високите етажи на властта, ще да не използвам чуждицата high-level корупция, да, това много ясно показва на какво ниво сме. Тези документи свидетелстват, че няма усещане за корупция, а корупцията има много реални параметри. Реални измерения. Каквото и да говори премиера Борисов. Добре. Това, което спомня и знам, тъй като следа включително и публикацията на сайта Биво, вие сте уведомили институциите. По принцип писахте във вторник вечерта, ако не греша. Да. Какво се случи от вторник вечерта до днес, до четвъртък вечерта и до петък на обяд, по отношение на службите и тяхната евентуална реакция или липса на реакция по отношение на този сигнал за, както казваш, корупция на много високо ниво, политическо? За съжаление, в България каквито доказателства да имат мерите, те нямат никаква процесуална стойност, никаква съдебна стойност. Поне в един наказателен процес, при нас процес е много формален. Доказателствата, за да имат тежест, трябва да бъдат събрани от надлежен орган на властта. Ние не сме както в Штатите или както в Румъния, където голяма част от доказателствата се прилагат в съдебни процеси. И за да направим всичко възможно, да има справедливост, ако има престъпление, провинилите се да бъдат наказани, ние подадохме сигнал към надлежен орган на властта, какъвто в случая е ГДБОП. Имах среща с служители на тази служба, на тази структура,
казах им, че се надяваме, понеже много пъти сме подавали сигнали, че се надяваме те да валидират по свои канали информацията, с която ние разполагаме, и заявихме готовност да им предоставим вече публикувана информация, която е валидирана, да, през нашите търсачки, през наши канали. Да, т.е. преди да публикувате информацията, сте проверили, че най-малко такива лица и фирми съществуват. Естествено, да, ние правим всичко възможно да докажем информацията, която публикуваме. Ако не можем да докажем, просто не публикуваме. Да, срещнах се с служители на тази дирекция и ги уведомих, че тече изнасяне на техника и документи от офисите на GP Group. Тук ще те прекъсна. От вторник вечерта до срещата ти получаваш информация, че от офисите на GP Group започва изнасяне на техника, да, и документи, и информираш така допълнително при тази среща служителите. Дори направих опит да валидирам това изнасяне в сряда. Когато... Да валидираш означава да го документираш. Да го документирам. Фото, видео, снимки, нещо. Снимки, видео, да, разговори с свидетели. И имам известни успехи в тази посока. Добре. На следващия ден, след срещата, получихме информация, че изнасянето на документи продължава в извънработно време. Това е четвъртък. Четвъртък. Тоест, в четвъртък ти валидираш, в четвъртък... че наистина тече изнасяне на, да, документи. Отидохме, ние работим с колеги от голяма мрежа на разследващи журналист. Наш сътрудник беше успял да проследи колите, които излизат от натоварените с документи автомобили, които излизат от офисите на GP Group, които се отправиха в посока региона на Радомир. И когато те спряха на финална точка, получихме координатите, на които не бяха особено точни, на мястото, където документите се складират и изгарят. Нямахме особен избор. Решихме, че трябва да действаме в ситуация на неотложност, тъй като аз нямам кола, моята кола беше открадната преди известно време, да, и в момента е в процес на издирване. Се свързах с адвокат, който ми е близък, и го помолих да ми предостави колата си. Но тъй като с колегата бехме спили по половин бира, решихме, че няма нужда да се поставяме на допълнителен риск. Да, да осуетите на практика заради някакъв глупо капитал. Адвоката ни закара до мястото, до черния път, след като в село, в района на Радомир. Оттам ни трябваха около 40 минути, за да се ориентираме по аромата на изгоряло и да стигнем до чували с нарязане на шрайдер документи. В това време от редакцията на Биво тръгна сигнал, който уведоми Деда Боб, че тече изнасяне и изгаряне на документи. Унищожаване, да, на документи. И се натъкнахме на полицейски патрул, който ни чакаше в засада. Ти вече разказваш за вчера, да, вечерта. За вчера вечерта. Добре. Разпоредиха ни да легнем на земята, закопчаха ни с белезници. Ситуацията изненада много колегата от Румъния. Предполагам, че не очаквал да бъде задържан от полицията в европейска държава. Все пак... Докато разследва, да, корупционни схеми. Толкова пъти сме разследвали трафик на оръжие, трафик на хора, трафик на наркотици. В един момент разследваме корупция и сме задържани от полицията. Да. Естествено, ние се легитимирахме с прес-карти, с лични карти. Но това не ни помогна. Прекарахме около един час за копчане с белезници. Тоест, ако правилно разбирам, това си е бил класически арест, вие сте просити на земята, да, по корем, имаме... с ръце закопчани на гърба. И... Не бяхме закопчани един за друг. А един за друг, да, закопчани с един чифт белезници. За да не може да избяга един. За да не можем да избягаме един от друг. Аз помолих никой да не стреля, докато си извадя документите ми. И се легитимирах. Да. Но обясних, че ние сме подали сигнала, по който те чакат в засада. Тук искам да те попитам, понеже каза, че сте разследвали друг път трафик на оръжие, трафик на наркотици и така нататък. Какъв е твой личен опит и имаш ли такъв? Полицията в такива случаи не подаден сигнал от журналисти, поне в тези, с които ти си бил ангажиран. Не е ли така, че моята логика, елементарна гражданска логика, е, че полицията трябва да ви потърси за съдействие, а не да ви държи един час на земята вързани един за друг? Не, не, тоест... не сме държани един час на земята. Бехме държани един час вързани. Заключени.
Окей, да, добре. Позволиха ни да се справим. Не ви позволиха да се свършите работата, имам предвид. Да, нито пък ви помолиха за съдействие. Това имам предвид. Да. Случва ли ви се друг път да работиш с полицията по сигнали? Ако подадеш сигнал за корупция на високо ниво, работата се върши според мен профор. Много пъти сме подавали много конкретни данни, които могат да послужат за ревизия на проекти. Най-големият ни успех е уволнение на директори на дирекции, които се оказва, че да, са уволнени неправомерно поради некадърността на тези, които ги уволняват. Впоследствие се възстановява на отсъда. Ние нямаме като държава никакви успехи в борбата с корупция на високо ниво. Съответно, това показва, че данните, които ни излагаме, не се отработват по възможно най-добрия начин, че ние не сме по никакъв начин не сме... Тогава ще парафразирам въпроса. Факта, че полицията вместо да работи по сигнала, вие сте там на място, вие сте подали сигнала, не ви е потърсила предварително дори ако щеш, за да ги заведете до място, да го покажете, нали, което според мен е нормалната реакция в такъв случай. Тя по-скоро ви задържа, с което едновременно не си върши работата и ви пречи на вас да вършите своята работа. На мен това ми прилича на... Да, на мен ми прилича на чадаросване. Чадър. Поставя се чадър, докато акцията по унищожаване на документите се... В конкретния случай аз съм склонен да мисля, че това е много лоша координация. Да не кажа липсваща координация между службите. Държане на тъмно на една служба от друга служба. Всъщност, да, официалната версия е, че те не са очаквали ние да се появим, а хората, които носят документите, да донесат още документи, да продължат да ги говорят. Становището, да. Само че ние се легитимирахме. Изземането на телефоните, държането ни на тъмно, беше напълно безсмислено. Липсата на координация, факта, че началника на РПУ Радомир научи от нас защо сме там, а не е получил изпреварваща информация от колегите си от ГДБ, които знаеха защо сме там и които бяха на място, ясно показва най-малкото липсата на координация, на ефективност. Ако има чадър, той не е на ниво МВР служители. Той е на ниво политическо ръководство. Много пъти сме виждали снимки, в които Първанов, Бойко Борисов и господин Златев, който е свързан с GP Group, играят заедно баскетбол, тенис, футбол. Неформалните връзки между тях са ясни. Валентин Златев е един от най-влиятелните хора в България. Няма какво да се лъжи. Този човек може да си позволи да упражни каквото поиска влияние над когото си поиска. Ясно е, че държавата е пропита от корупция. Не мисля, че някой мисли нещо различно. И аз мога да приложа купища доказателства в тази посока. Иска ми се обаче да ограничим разговора наистина до 15 минути, защото и на теб ти е тежък ден днес. Излизаш от районното тази сутрин. Видях, докато водихме да мине този господин шумно говорещ. Видях, докато водихме предварителен разговор, колко медии ти звъняха. Аз ти благодаря, че вероятно най-много време ми отдели на мен и на нашия контракоментар. Да, с теб със сигурност и с твоите колеги от Бивол със сигурност ще продължим разговора за корупцията на най-високо ниво, high level, както ти я нарече корупция в България, политическо ниво. Може би последният въпрос, който ми се иска да ти задам, това е, имаше ли някакъв резултат? Каза, че имало хора от ГДБОП на място, т.е. беше ли установено, по мое мнение, от службите, да, че се унищожават документи? Естествено. По мое мнение успяхме да спасим голямо количество от документите. Макар и минали през следа. Защото когато ГДБОП се появиха на място, те се опитаха да огледат коладата, размърдаха и тя умна отново. Освен 15-тината полицаи и служители на ГДБ, които се мутаеха в района, дойде и пожарна. Колегата от Румъния не можеше да повярва какво се случва. Но слава Богу, бяха спасени голяма част от документите в пожарището. Както се успях да видя, оригинални документи с подписи, мокри печати, изцяло от европейски проекти. Считам, че тези документи свидетелстват за съпричастност към корупционни схеми. Не мога да го твърдя, тъй като нямам достъп до тях, но не, това може да се предположи. Не е за първи път да се унищожават документи. Спомняме си как преди няколко години бяха нарязани пред столичното следствие документи, свързани с аферата КТБ. Ако
някой иска да разплете този случай, може, например, да възложи на Бойко Атанасов да го разследва, който съм уверен, че ще се свърши работата, но съм също така уверен, че никой няма да възложи на него или на друг грамотен следовател да води разследването. Ще припомня само за хората, които гледат, които не се сещат. Бойко Атанасов е този, който заговори пред Бивол за шпиц командите на главния прокурор Цацаров. Именно. И аз съм сигурен, че, и нека приключим с това нашия разговор, че такъв човек, който говори по този начин за наказателни бригади на главния прокурор, няма да разследва случай, който подсказва корупция на ниво Валентин Златев, на ниво фирми под Валентин Златев, на ниво Първанов, на ниво Бойко Борисов. Много ти благодаря за този разговор. Успех и ще продължим и занапред да говорим по тази тема. Благодаря ти. И аз благодаря. И така, приятели, това беше разговора ми с Митко Стоянов от сайта Bivol. Не знам дали обърнахте внимание на две неща. Първото, разказа на Владо Беряно беше поразително точен по отношение на информацията за случилото се. Това, което румънските медии съобщават, с други думи, защото той се позоваваше на информация, получена в четвъртък, полунощ, буквално в полунощ, от румънски медии, от румънска новинарска телевизия и от румънски телевизии по принцип, се покрива в почти пълна степен с, може би, незначителни хронологически или други такива неточности, които не променят същността на казаното. Дори мисля, че няма разлики, но това не е важно. Говоря за друго. Информацията, която Владо Беряно каза, тя се припокрива в пълна степен с разказа за случката на Митко Стоянов, това, което той разказа. Професионализма на румънските медии стига до там, че те буквално с минути разминаване, защото те са реагирали малко по-късно, новината в България излезе малко след 11, в 12 без 15, 12 без 10, румънски медии вече са коментирали случая в такъв детайл, че наблюдател пресъздава случката с разказ, който почти изцяло се покрива с разказа за случилото се на пряк участник в събитията. В това време българските медии, българските телевизии, БНТ, Нова, BTV, си седат на ушите, бъркат си в носа, чешат си ушите и други части на тялото и не коментират случилото се. Коментират го в крайен случай с едно-две служебни изречения, абсолютно проформа коментар, по проста причина, че, както обясни Беряно, редакционната политика е такава, че се пази комфорта на властта. Комфорт, произлизащ от близост на Валентин Златев, който Димитър Стоянов обясни като, описа като един от най-влиятелните хора в България, човекът, който е свързван с GP Group, неговата близост, спортна, бридж белот и така нататък с премиера Борисов, неговата близост с Първанов, неговата близост с политическия елит в България и това нещо, тази близост предпоставя мълчанието на агнетата в българските медии. Мълчанието на агнетата, помните, е един израз, който описва състоянието, в което изпадат тези прекрасни животинки по пътя към заколението. Приятели, второто нещо, което беше интересно за мен, това беше разказа на Митко Стоянов за липса на координация, мисля, че го чухте, между ГДБОП, полицаите, поне аз останах с такова впечатление, полицаите на терен, които са били там. Искам да ви припомня един случай, Белите брази, преди много години. Тогава извън криминалния контекст имаше и една официална версия, че това са били две различни поделения на полицията, там БОП или както се е наричало на времето и не знам кои точно, не си спомням вече, беше много отдавна, при което поради липса на координация, помните какво стана, в един вход между етажите се изпозастреляха и загинаха много полицаи. Разбира се, интерпретациите, коментарите, криминалните и така нататък са ясни, контекстът е ясен. Давам за пример само
декларативната липса на професионализъм. В момента, струва ми се, наблюдаваме нещо такова. Разследващи журналисти подават сигнал за възможна корупция в изключително голям мащаб. Отиват на място, за да си вършат работата, да продължат разследването. И там са закопчани, хвърлени на земята, закопчани като три синджира роби и часове наред на тях на практика им е пречено да си вършат работата. Но добре, че така или иначе намесата на румънския консул в България е способствал и ускорил процеса по тяхното освобождаване и в резултат виждаме, нали, разказа на Димитър Стоянов за това какво се е случило. Скъпи приятели, това беше днешния контракоментар. Аз ви благодаря, че го изгледахте. Ще ви помоля отново да споделите това видео, ако смятате, че информацията е важна в него. И разбира се, в коментар под видеото съм споделил линк към моя профил в Patreon, където, ако желаете, може да подкрепите еднократно или системно проекта Контракоментар. Имам различни идеи, за които тепърво ще разказвам и които тепърво ще гледате. Предстоящата непосредствена задача, която съм си поставил, е разговор с разследващ журналист руски. Тя е известна с това, че разследва организираните престъпни групи около руския президент Путин. Разговорът с тази дама предстои. Надявам се, ще успея да го реализирам успешно. Благодаря ви за вниманието. Ще се видим отново при следващия контракоментар. Не се разделяме. Чао за сега. Лека вечер.